зона седалище може да стане бързо, безболезнено и ефективно чрез хиалуронова киселина. Хиалуроновата киселина на Hi-Corp, която е специално произведена в Германия с молекули изобретени за зона седалище, безопасна технология, която може да създаде изключително добри резултати чрез поставянето й с неинвазивни методи. Тези методи дават възможност дупето да бъде добре изваяно, добре оформено и пациентите много бързо да се върнат в социалния начин на живот. Едновременно може да бъде използвано освен за зона дупе в определени ситуации за попълване на ръце или запълване на други неравнини по тялото. Количеството е изключително индивидуално и обикновено се изчислява след предварителен анализ на тялото. В Hi-Corp едната спринцовка съдържа 10 мл хиалуронова киселина и са с особено различна молекула, която е по-голяма от другите, които се използват обикновено за лице. Това прави спринцовката различна по големина и по текстура в сравнение с стандартните хиалуронови спринцовки, които обикновено се използват за лице. Обикновено заминават около 6 до 12 спринцовки. Тези количества могат да дадат много хубав обем на зоната, да възстановят и съответно да хидратират. Много често хиалуроновата киселина не е достатъчна при създаване на обем. Тогава ползвам конци като биоревитализиращи материали, за да могат допълнително да стегнат и да лифтират зоната. Филърите на Hi-Corp са изработени по специална тиксотропна технология, която е с големи молекули, които като се свързват с хиалуроновата киселина, имат възможността да придадат максимален обем. Затова тези филъри се използват за зона седалище или са предназначени за зона тяло, за да могат да запълват обеми, които имат нужда от по-големи молекули. Абсолютно безопасни, с максимално прочистени токсини от протеиновите връзки. По този начин този продукт е абсолютно безболезнен, безопасен и дълго ефективен между 18 и 24 месеца. Първо, процедурата въобще не е болезнена. Предварително, преди да се постави хиалуроновата киселина, мястото се обезболява с местна упойка, тъй като след това се поставя хиалуроновата киселина. Минава неинвазивно, безболезнено и процедурата развива ефекта си следващите няколко седмици, в които с пиенето на вода, водата се свързва с хиалуроновите молекули, те набъбват и до един месец пациентките могат да се зарадват с най-хубав резултат от процедурата. Възстановителният период е изключително бърз и те могат в рамките на няколко часа да се върнат в социалното си ежедневие.